Волен Сидеров стартира кампания за подпомагане на български бойци в свободни двубой и по правилата на К1 и Муай Тай. Кампания вдъхновена от представянето на нашите момчета в събота на турнира България срещу света, на който те победиха англичанин, португалец и италянец. Все представители на световно известни бойни школи. Бойците Живко Стоименов, Даниел Илиев и Антон Петров, както и техните треньори Веселин Веселинов и Ангел Карайванов бяха гости в предаването Неделник, по време на което разбраха за стартирането на кампанията. Те бяха и първите бойци, получили не само медийна, но и финансова помощ от лидерът на партия Атака Волен Сидеров. Искаме да му благодарим, нали, да, за помощта. Наистина оценяваме го. Много оценяваме. Че има хора, които искат така да допринасят за развитието на спорта и за нас като бойци, за да можем ние да допринасяме такива престижни български победи. Треньорите по бразилско, жил, жицо и муай тай на българските шампиони споделиха тайни и факти от кухнята на подготовката. В залата се раздават много. Значи, в залата тренираме на 120%, може да. И повече. Тоест биете се? Биеме се яко. Да. Защото някои казват, подготовка с бой не трябва да... Не, трябва а, да... не. Не, трябва. Нали на после в ринга, като излезнеш, какво правиш? Правиш, да. Гледаме се, подскачаме се. Трябва максимално близко да е до истинското. Не може. Както е на ринга, така и в залата трябва да е. Да. Нали, има си етапи на тренировката, които... Примерно сега, когато е далече боя, правим повече база техника, нали, не са толкова тежки спарингите. Но последните дни, последните 20 дена, всичко си е на кръв. Ако двамата бойци, нали, са еднакви като техника и знания, обаче един е по-силен от другия, да, като сила, да. Да, може да даде превес. Да. Обаче не толкова силата е важна, колкото издържливостта. След предаването бойците бяха приети от Волен Сидеров, където обсъдиха и развиха още идеи за спонсорство на бойци, както и медийно отразяване на събития от календара за 2018 година.